Здравейте, приятели! Дали Бог дава знаци чрез природните стихии? Дали показва своето одобрение или неодобрение, така че да бъде забелязано от всеки навсякъде? Дали Бог не предупреждава с цел да защити тези, които е сътворил с голямата си любов и иска да ни предпази от поквара, разврат и самоунищожение? И дали ние ще обърнем внимание, ще се вслушаме и ще се съобразим в тези предупреждения? Това зависи само от нас. Знаете ли, че в неделя на 17 декември 2023 година мълния удари статуята на Свети Петър в светилището на Дева Мария на Розариума, което се намира в архиепископията на Буенос Айрес, Аржентина, в района на бившата епархия на настоящия папа Франциск. Мълнията удря и изпепелява ключа и дясната ръка на апостол Петър, държаща ключа, който католиците възприемат като символ на папската власт, която, както те твърдят, се е предавала от първия, според тях, апостол Петър, до последния папа Франциск. Някои източници твърдят, че е поразен и ореола, който липсва, но други казват, че той е бил свален преди събитието, неизвестно защо. В продължение на няколко дни информацията за инцидента се смяташе за съмнителна, но по-късно бе потвърдено от католическия свещеник Хусто Лофуедо, който публикува снимка на статуята, след като се бе потвърдило и от епархийските свещеници. Запознах се също и с проучване, проведено от католическата медия Католически глас или catholicvote.org. Показателното е, че мълнията не само поразява статуята по време на рождения ден на Франциск, но е един ден преди публикуването на абсурдния документ Fiducia Supplicans, в който папата дава благословия на еднополовите двойки, както и това, че в родната му епархия, тъй като Берголио, или при наименуваният от Франциск, е бил архиепископ и кардинал на Буенос Айрес и на църквите, които са наоколо. Линкове към catholicvote.org и към документа на английски може да видите в описанието под видео. Ето 9 потресаващи факта около това знамение, които няма как да са случайни. Първо, инцидентът е станал на 17 декември, на рождения ден на папата. Именно на този ден, през 1936 година, в Буенос Айрес, Аржентина, се ражда Хорхе Марио Берголио, или папа Франциск. Това показва конкретно към кого е отправено предупреждението. Но не бързайте с заключенията. Има още факти, които прецизират към кого е предназначено предупреждението и за какво. Поразена е статуята на Свети Петър в светилището на Дева Мария на Розариума в непосредствена близост до Буенос Айрес. Църковната сграда се намира в архиепископията на Буенос Айрес, в района на бившата епархия на настоящият папа Франциск. Не става дума за намек, а за ясна, удивителна под формата на мълния от страна на Бог. И трети факт. Факт е, че мълнията е ударила статуята, въпреки че само на няколко метра над земята се намира тя, а над нея има модерни гръмоотводи, високо над нея на 12 метра височина на покрива на църквата. В Библията виждаме, че Бог поразява статуи и идоли, за да изяви неодобрението си. В Първо царе, 5 глава, 7 стих, когато филистимците завладяват Божият ковчег и го внасят в капището на Бог Дагон, Бог събаря статуята на Бог Дагон и го намират паднал с лицето си на земята пред Господният ковчег. И се казва, че там взеха Дагона и го поставиха на мястото му и на другия ден, като станаха рано сутринта, ето Дагон беше паднал с лицето си на земята пред Господният ковчег. И главата на Дагона и двете длани на ръцете му са били отсечени върху прага, само трупът на Дагона е бил останал. Четвърти факт. Статуята на Свети Павел е от другата страна на входната порта. Неговият меч също е железен, но не е засегнат. Това показва, че Бог иска да покаже точно нещо чрез статуята на Петър. Пето. Показателен е факта, че има още мълнии в миналото, свързани с идването на папа Франциск. Знаете ли, че мълния удари базиликата Свети Петър във Ватикана? Именно в нощта,
когато папа Бенедикт подаде оставка и след него властта пое папа Франциск. Дали от тогава Господ не показа своето крайно неодобрение към Франциск чрез тези показателни знамения? Шесто. Мълнията удря ключовете на статуята. Ключовете са преобраз на властта и на знанието. Власт и знание. В Матей 16:19 се казва: ще ти дам ключовете на небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото развържеш на земята ще бъде развързано на небесата. И виждаме, че Исус Христос дава власт на апостол Петър и на тези, които вярват в Него, както е описано в Марка, последната глава, 16. Лука 11:52 Исус Христос казва: горко на вас, законници, защото отнехте ключа на знанието, сами вие не влязохте и на влизащите попречихте. Дали Бог не показва на целия свят, че Франциск, чрез скандалния документ за благославяне на еднополови двойки, води 1 милиард и 300 милиона католици вън от властта на Христос и вън от знанието и познаването на Бога, което дава спасение и власт? Седмо, липсата на ръката или изпипелената ръка. Дясната ръка. Дясната ръка е тази, с която се е благославило, с тази, с която се благославя, която носи и предава благословение. Не можеш да благославиш това, което е проклето, и не можеш да прокълнеш това, което е благословено. И ние виждаме, че това, което прави папата в случая, че иска да благослови това, което Бог нарича проклето, т.е. греха. Ако го направиш, има последствия съответно негативни. В Битие 12 глава 3 стих Бог обещава на Аврам и казва: ще благословя онези, които те благославят, а ще прокълна всеки, който те кълне. И в тебе ще се благословят всички земни племена. И виждаме, че когато благославяме това, което Бог благославя, то ще дойде благословение върху нас. Но не можем да благословим това, което е проклето от Бога, нито можем да прокълнем нещо, което е благословено. Както виждаме в историята на Валак и Валам, Валак, моавски цар, като видял многочислените израелтяни, се оплашил да не би да нападнат земята му и изпратил да извикат пророк Валаам да дойде и да ги прокълне. Но вместо да ги прокълне, той бил принуден от Бог и от Божия дух да ги благослови, да благослови израелтяните. Това направил не веднъж, но 3 пъти, което огорчило много Валак. След като съветва Валак да вкара Израел в идолопоклонството и в блудството, за да може с това да засегнат Бога и да бъде напуснат Израел от Бога, той си отишъл в земята. Този лош съвет е последван. Моавските дъщери приемат евреите на омразното и идолопоклонническо място на Аваал-Фегор. И поради това 24 000 израелтяни биват убити. Дясната ръка на благословение на статуята липсва. Изпепелена е. Точно предния ден отнета е възможността за благословение, ден преди да се публикува декларацията Fiducia Supplicans, която анонсира благословия за еднополовите двойки. Бог изпрати един пророк, който да пророкува срещу беззаконието на Израел и идолопоклонството на един зъл цар Еровоам, който започва да прави компромиси и да се кланя на чужди богове, правейки и народа да идолопоклонства. И това е записано в 3 царе, 13 глава, 4 стих. А когато Еровоам чува думите, които Божия човек извиква против жертвеника във Ветил, протяга ръката си и казва: хванете го! И ръката му, която протяга против него, изсъхва, така, защото не е можел да я притегли обратно към себе си. Има особено значение ръката пред Бог. И ние виждаме и с тези събития. 8. Ореола на апостол Петър. Липсва. Дали е ударен от мълнията или е свален преди това, факт е, че ореолът в католическата църква е символ на святост, а ореола липсва. Мълнията подчертава точно това. Осветлява липсата на святост точно преди анонса на декларацията Fiducia Supplicans, благословението на еднополовите двойки. Епископите в Африка твърдо отхвърлят Fiducia Supplicans. В някои африкански страни хомосексуалността се наказва строго със затвор.
Има огромен процент от католически свещеници и вярващи, които са в твърда опозиция на решението на Франциск да благославят еднополови двойки. Явно е, че Франциск радикално застава срещу Бог. Неговото слово, неговите принципи, неговата святост и ясната му воля. Така той предаде и доверието на над 1 милиард и 300 милиона католици от целия свят. Знамението на мълниите. Това е деветото. Знамението на мълните, гръм или светкавица. Естествено, мълниите са природен феномен, но от Библията виждаме, че Бог ги използва, за да подчертае неодобрение или своята мощ. В Изход 9 глава Господ наказва фараона, като му изпраща гръм и град. Гръмовете и града са не само наказание, но и знак на неодобрение към фараона и неговите избори, действия и последствия. Първо Царе, 2 глава, 10 стих ни показва, че противниците на Господа ще се сломят. Ще гръмне Бог от небето против тях. Господ ще съди краищата на земята и ще даде сила на царя си. Също в Първо Царе, 7 глава, 10 стих се казва: когато принасяше Самуил всеизгарянето, понеже филистимците се приближаваха да си бият с Израиля, в същия ден Господ гръмна с силен гръм върху филистимците и ги смути, и те бяха поразени пред Израиля. Във 2 Царе, 22 глава, 14 стих се казва: гръмна Господ от небето, Всевишния даде гласа си. Това събитие има твърде много съвпадения, за да бъде просто случайно. Вижда се, че това е Божият акт. Трябва да се обединим всички християни по света срещу тази стратегия на поквара и пропаганда, разрушаваща семейство, род и общество. Над 1,3 милиарда католици, над 1 милиард протестанти, над 300 милиона православни, общо над 2,6 милиарда християни трябва да се обединим в защита на семейството, на мъжете, на жените, на децата. Да защитим обществото си от тази поквара, нямаме нужда от предефиниране на изконното, изопачение на очевидното и извращение на нормалното. Трябва да защитим изконните ценности, морал и живот. Това е въпрос на оцеляване, на съхранение, на цивилизацията. Абонирайте се за канала с камбанка. Споделяйте, коментирайте и харесвайте това видео. Нови видеа идват съвсем скоро. Този канал е за семейството и в подкрепа на семейството. Подкрепете ни и вие. До скоро, приятели!